bogatom zbirkom umjetničkih djela kojima se Dimitrovgrad sa ponosi, institucija koja već širom poznata u međunarodnim krugovima, jedna tradicija ovog kraja na negovanju umjetničkog stvaralaštva. Dimitrovgrad kao rasadnik brojnih umjetnika je ugostio brojnih umjetnika, kao što sam rekao, iz celog sveta, tako da preko 250 slikara je učestvovao u radu ove izuzetne kulturne manifestacije, označaja za ceo region. I preko 550 radova imamo u samom fundusu koji krase brojne institucije u gradu i mnoge galerije, trenutno izložba nam je u istočnoj Bugarskoj, na turneji Teo Kraka. Естествено, мога да повторя, но ще ги обобща с това, че Цариград е действително место на мост на култури. Не само заради Златан Дудов, който е дясната ръка на великия драматург Бертолд Брехт, а самия той е велик режисьор. Неговия филм «Кулебампе» е един от 100-те филма на човечеството. Хитлер го е поставил в първите 10 в своя списък на хора, които трябва да намери и да ликвидира. Местото е свързано и с много художници, не само в миналото, но и в съвременето. И художници развили се сами, и художници изключително добре школуват. Разбира се, повод за нашата изложба е, може би, най-сериозният повод е 25 години на съществуване на галерията. 25 години съществуване на една галерия е много голямо нещо. Това е не само усилия, но това са десетки и десетки изложби. Когато аз видях колко много изложби са направили, изпитвам респект. Мога да кажа, че големи, интересни галерии по света не могат да си позволят това число изложби. А тук са гостували и много добри знакови художници за културите на своите нации и за своите народи. Освен това, галерията е свързана с Плевнелия в Поганово, който е един от не само традиционните, но вече един от старите плевнели на Балканите. По-стар, естествено, обаче по-стар и когато са започнали в началото на века, примерно, и след това за 60 години са прекъснали своята дейност. А Поганово за тези 27 години не е прекъснал. Разбира се, когато се говори за този пленер, трябва да се споменят хората, които са положили и в началото. Аз не съм историк. Писал съм за това, писал съм и в брошурата. До сега ми идва особено името на Димитър Илиев. Чест прави и на тези, които продължават това дело, които издирват художници, които ги превръщат в приятели на региона и на... Какво мога да кажа още за Поганово? Вие знаете, че в българската литература един от най-видните автори е Лео Константинов, който има страхотни пътеписи, пътеписи и до Чикаго, пътеписи из Балканите. И когато той отива на ждравото на Ерба през една сутрин, 4 часа стават от тук и пеш, да там, и когато стигат Поганово, изведнъж се озовават пред ждравото и тогава той възкликва: какво? Швейцария ли? Пожелавам ви изключително успехи, приятно прекарване в прекрасното Поганово. На вашите домакини пожелавам приятно общуване с всички гости. На галерията от все сърце желая успех. Още
много, много по 25 години. Благодаря.